Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Людмил от Flying Fingers и днес съм решил да насоча вниманието ви към минорната пентатоника. Какво е тя? Минорната пентатоника е вид гама, състояща се от 5 повтарящи се тона, октава, след октава, след октава, след октава. Много китаристи научават именно първо нея, защото е много лесна за свирене в определени части на грифа и в определени части от структурата си. Затова бихме говорили малко по-късно. Ето как би трябвало да звучи една минорна пентатоника. Ето какво имах предвид под обяснението, което направих преди малко. Пентатониката се състои от няколко повтарящи се тона. В случая тази, която показах, се състоеше от тоновете ла, до, ре, ми, сол. След това трябва да стигнем до горно ла, т.е. ла в по-висока октава. До, ре, ми, сол. След което отново ла в още по-висока октава. До и така нататък. Ре, ми, сол, ла, докъдето ни стигат пракчетата. Тези тонове, които са показани тук, са в пета позиция. Октава е интервалът от един тон до следващия тон със същото име. В минорната пентатоника, ето този тон има основна роля, основно значение и акцентираме ли на него, започваме ли и завършваме ли мелодиите, които свирим на него, тя би звучала като минорна пентатоника. А може би се питате какво би станало, ако не акцентираме на този тон. Ако акцентираме, например, на този, тогава цялата звучност на пентатониката би се променила. Когато всички останали тонове звучат като второстепенни, а това е основният ни тон, тогава все едно свирим друга пентатоника. И това се отнася за всяка една от различните степени на пентатониката. Ако акцентираме основно на този, тогава бихме имали трета звучност. На този четвърта звучност. На този пета звучност. И трябва да го имате предвид, ако използвате пентатониката, за да отговаряте на даден акорд, който звучи в момента, има много голямо значение на кой тон акцентирате или на кои тонове акцентирате. Защото може да свирите едно и също нещо, но в зависимост от акорда, то да не звучи добре. Ето какво имам предвид под различни звучности. Това е, да я наречем, основната звучност на пентатониката, когато акцентирам на тонът ла. Ето какво обаче би се получило, ако акцентирам на следващия тон – до. Много различно чувство и усещане. Ето какво би се случило, ако акцентирам на ре.
как би звучал, ако акцентирам на ми. И ето как би звучал, ако акцентирам върху сол. Сега свирих с 5 различни гами. И ако разглеждаме пентатониката теоретично, бихме могли да наречем тези неща 5 различни гами. Но може да мислите за тях и така, че различните акценти ни дават различни звучности. Защо бихме могли и защо би трябвало да разглеждаме различните варианти, в които бихме свирили пентатониката, като различни гами? Ето защо. Ако разглеждаме различните разстояния между тоновете, може да забележим, че от ла до до имаме малка терца, от до до ре имаме голяма секунда, от ре до ми имаме голяма секунда, от ми до сол малка терца и от сол до ла голяма секунда. Съответно, ако взема за начална точка тонът ла и сравнявам всички останали спрямо него, аз бих имал малка терца до до, чиста кварта до ре, чиста квинта до ми, малка септима до сол и чиста октава до ла. Ако обаче взема за начална точка до, тогава вече спрямо него имам други интервали. От до до ре имам голяма секунда. В първия вариант, когато започвах от тук, нямах голяма секунда. Тук обаче имам голяма секунда. После имам голяма терца. Ето още една разлика. От до до ми имам голяма терца, а от ла до до имах малка терца. Това води до коренно различна звучност. Значи, до ре малка секунда, до ми голяма терца, до сол чиста квинта. Ето по това първия вариант и втория вариант си приличат и двете съдържат чиста квинта. До ла имам голяма секста и до чиста октава. Така както виждате, в единия случай имам минорна звучност, имам малка терца, в другия случай имам мажорна звучност, имам голяма терца. Аналогично, ако започна от ре, имам голяма секунда, чиста кварта, чиста квинта, малка септима и октава. Ако започна от ми, имам малка терца, чиста кварта, тук имам малка секста, ми, до. Това е интересна звучност, нямах малка секста другаде. Ми, ре, имам малка септима и ми, отново имам октава. Ако започна от сол, имам малка секунда, имам чиста кварта, имам чиста квинта, сол, ре, сол, ми, имам голяма секста и сол, чиста октава. Както виждате, в някои от вариантите дори нямам терца. Ето, започвам ли от ре, имам голяма секунда и направо чиста кварта. Започвам ли от сол, голяма секунда и чиста кварта. Съответно, тези звучности, които се получават от ре и от сол, биха били в някаква степен неутрални. Може да ни напомнят на мажорна или на минорна звучност, но сами по себе си не биха били нито мажорни, нито минорни. Ето как биха звучали различни акорди, ако
използвам всички интервали, които биха се получили като свиря различните варианти на пентатониката. При първият акорд трябва да имам малка терца, чиста кварта, чиста квинта, малка септима и октава. Това означава, че трябва да свиря общо взето едно баре. Съответно, тази пентатоника би била съвместима с този акорд или с акорди, които са по-простички от него. Тоест, такива, които имат по-малък брой от същите интервали. Например, може да имам всички интервали без квартата. Ето тук нямам квартата. Имам малка терца, чиста квинта, малка септима и октава. Може да имам просто минорен акорд, без септима. И ето отново. Сега, ако свиря втория вариант на пентатониката под формата на акорд, трябва да изсвиря ето това. Този акорд има голямата терца, има голямата секста, има голяма нона, което е октава плюс голяма секунда и чистата квинта. Пак през октава обаче. Квинтовия тон октава по-високо. На практика не се получава точно чиста квинта, а се получава дуодецима. Но двата интервала са достатъчно близки по звучност, за да може да бъдат заменени и разглеждани като един вид звучност от теоретична гледна точка. Ето го акордът и ето как звучи пентатониката с него. Съответно, доста различна звучност. И тази пентатоника бихме могли да свирим заедно с по-простички акорди. Може, например, да не искам да свиря секстовия тон. Тогава имам просто голяма терца, голяма секунда и чиста квинта. Може да свиря просто мажорен акорд. Трябва ми голяма терца и чиста квинта. Без секундата. Или така. По този начин може да анализирате и другите акорди. Няма да правя всичко вместо вас. Напишете си домашното, за да си научите урока добре. Важното е да схванете принципът. Съберете ли интервалите на куп, бихте намерили съвместимост с акорди, които съдържат същите интервали или част от тези интервали. Отбелязал съм различните звучности, които може да получите по различни начини. С различни цветове или с различни форми на магнитчета.
Ето ги 5 звучности. Зелено, синьо, червено, правоъгълно магнитче, кръгло магнитче. За да ги напаснете спрямо акорд, успешно трябва основният тон за вида звучност да съвпада с основния тон на акорда от същия вид. Помислете внимателно на тези думи. Този тон, например, може да бъде поставен там, където започва мажорен акорд. И може да свирим с тази пръстовка, акцентирайки на тези тонове. И би звучало добре с мажорен акорд, който също започва от тук. Или който започва от тук. Или чийто основен тон е тук. Минорна пентатоника. Зелената звучност би съвпадала с минорен акорд, който започва от тук. Или съответно, чийто основен тон е тук и тук. Синята звучност би съвпадала с акорд, който има чиста кварта в състава си, например. Това би бил акорд с 4. Или акорд, който има голяма секунда в състава си, с 2. И съответно малка септима, чиста квинта. Или поне част от тези интервали. Ако използвам ето този вид звучност, ако акцентирам на него, това би звучало добре с акорд, който има малка терца, който има чиста кварта, който има малка секста, който има малка септима и съответно чиста октава. Ако искате да свирите пентатониката в други позиции по грифа, може да вземете тоновете от тази пръстовка и да ги пренасяте нагоре. Ето пример. Този тон е ре. Мога да го взема от тук и да го сложа тук. После този тон си го има в по-високата позиция. След това вземам ето този, който е сол. Мога да го взема и да го пренеса тук. После този си го има в високата позиция. След това вземам този, който е до, и го пренасям тук. И така, вземайки тоновете и пренасяйки ги на по-високи позиции, аз всъщност може да получавам други пръстовки, които се намират по-високо по грифа. Ето една такава пръстовка, започваща от до. Тя включва всички тонове на тази пръстовка, без ето този, и се различава с още един тон от нея. Ето този. Тази пръстовка не включва този тон, но тази пръстовка го включва. Кой е този тон? И това е следващия тон в поредицата на пентатониката. Ла, до, ре. Това просто е едно по-горно ре, до което не съм достигнал в тази позиция. Така мога да получа друга пръстовка на друго място по грифа. После може да получа трета пръстовка на трето място по грифа. Четвърта пръстовка на четвърто място по грифа. Пета пръстовка на пето място по грифа. И след това, когато мина различните пръстовки, бих стигнал до повторение на първата пръстовка. Ето това нещо изглежда като ето това нещо. Тази пръстовка би се намирала точно 12 пракчета над тази пръстовка. Така мога да обособя 5 различни пръстовки
намиращи се на 5 места по грифа. Съответно, ако свиря след тази пръстовка в тази област на грифа, това би паснало добре на акорд ла минор. Ако ползвам тази пръстовка в тази област на грифа, това би паснало добре на акорд ре мажор. Ако ползвам тази пръстовка в тази област на грифа, това би паснало добре на акорд ре сус 2 или ре сус 4. И на двата би паснал. Ако ползвам тази пръстовка в тази област на грифа, това би паснало добре на акорд ми 7 ад бемол 6, да речем. Ми минор 7 ад бемол 6. Ако ползвам това нещо, това пак би паснало добре на акорд от тип с 2 или с 4. Би паснало и на нещо, което има голяма секста в състава. Мога да вземам тези отделни пръстовки и да ги изтръгвам от това място по грифа и да ги премествам на други места, да ги свиря там. Така бих запазил вида на звучността, но просто би паснало на друг акорд със същата звучност. Пример. Вземам тази пръстовка, която пасва на мажорен акорд. Вземам я и я слагам някъде другаде и тя би пасвала на друг мажорен акорд, който започва на това друго място, чието основен той е на другото място. Тоест, взема ли това и премести ли го така, че ето този основен тон в пръстовката, а да съвпада с тона ла, тази пръстовка, сложа ли я тук, бих могъл да свиря заедно с ла мажор. Ако взема тази пръстовка и я сложа тук, да речем, бих могъл да свиря с акорд ми мажор. Ако я взема и я сложа тук, бих могъл да свиря с акорд сол мажор. И така мога да използвам тези пръстовки не само на тези места по грифа. Мога да ги вземам и да ги напасвам спрямо различни мажорни и минорни акорди. Само трябва да има съвпадение между основния тон на пръстовката и основния тон на акорда от съответния вид. Ето какво имах предвид преди малко. Вземам минорната пентатоника. Тя би пасвала на акорд ла минор. Ако обаче искам да изсвиря акорд сол минор, тогава би трябвало да изместя минорната пентатоника и да я свиря от сол. Аналогично, ако искам да свиря следващата звучност, която е съвместима с мажорен акорд, мога да свиря тази пръстовка заедно с мажорния акорд тук. И това би бил акорд до мажор, съответно мажорната пентатоника. Ако искам да изсвирим мажорен акорд някъде другаде, да речем искам да изсвиря какво да бъде? Ре мажор. Мога да взема тази пръстовка и да я изместя така, че да започва от ре. Ако искам да изсвиря акорд сол мажор, местя акорда тук, местя и пръстовката тук. Това е нещо съществено при импровизацията. Трябва да следя вида на акорда и вида на гамата,
която свиря заедно с този акорд. Правя ли го, това, което свиря, би звучало съвместимо с акорда. Така трябва да разглеждате свирането с каквито и да е акорди. Трябва да търсите съвместимост на тоновете. Подберете ли ги добре, почти каквото и да изсвирите, би звучало поне горе-долу добре. Оттам нататък вече бих имали значение усещането какво искате да прозвучи заедно с този акорд, каква емоция искате да предадете, как бихте си конструирали фразите, как бихте използвали динамиката, колко силно бихте свирили, колко слабо. Въобще фразировката е нещото, което би ви позволило да оставите някакъв авторски отпечатък, свирайки върху акорда. Отборът на тоновете е относително праволинеен. Има тонове, които са съвместими, има тонове, които не са съвместими. Като понятието съвместимост в случая използвам малко свободно. Някои тонове биха звучали консонантно с дадени акорди, други тонове биха звучали дисонантно с същите акорди. Няма неподходящ тон, ако искате той да звучи точно по този начин. Искате ли високо напрежение? Използвайте малка съвместимост. Нарушете умишлено тези правила, които ви казах. Искате ли спокойствие? Искате ли да пасват различните елементи на мелодията и акордите? Придържайте се към това, което ви казах. Силно се надявам това, което ви показах преди малко, да ви бъде от много полза. Пожелавам ви приятно свирене, приятно експериментиране. Пробвайте какви ли не варианти. Всички тези, които ви показах и всички, които ви хрумват отвъд това, което съм ви показал. Изследвайте. Търсете нови и нови комбинации между тонове и акорди. Така бихте могли да изразявате себе си много по-пълноценно. Колкото повече изразни средства имате в репертуара си, толкова по-лесно бихте могли да намерите точно това, което искате да използвате на момента. Пожелавам ви много приятно свирене и ако желаете да виждате повече подобни клипчета и по-често, абонирайте се за Patreon-ът ни, запишете се за канала, последвайте ни във Facebook и може да заповядате на личен частен урок в школата. Приятно свирене!